Плюни се овде. Ovo batka prosto nevjerovatno. A što ke fane ovaj ne mejar? Ако мене е Дзидо бутнал бе. Ако ме попяго. У стадиона Ла. Леле майко, Дзидо на село бе. Дзидо го на село. Оно та барака така отнесе долу качарката. Тя бутна и някакви виж. Ако стане да се валя от нестя ич. Не е било за всеки. Ено си бе, я. Те ще аз се плива на ово. Сега. Сега седни у гума. Майко мила. Я ти дръв. Стай мрежата и събереш... Сега ба за мрежа сега. Сега е за мрежа. Сега е. Нема орва. Да понеде. Кой дупки бе? На моста бе дупките са. За кой бе? За доле. Браво, браво. Айде, те тега му е майката. Кипливата или киловата риба? А? Толе, гледай колко път ще дръва се човече, да се баве. Те ги дръва да колко. Може се малко ще опрелие моста бе. Погледни, дай ги дупките. Дай ги дупките, защото Ако дойде да онедува горе, пак и биде суво. Пак има пролаз на тия три. Прва, втора и трета. Ама тука ке дойде. Тука може да прелие. Те на лая страна, ока? И от тая. Я може видят дупките, не ми се заруваш. Значи Боже. Ала, ама да развие само малко, разбираш, не да... Е 5 пъти, не 5 пъти, бе, 3 пъти по-голям от Вардарве сега. 3 пъти по-голям. Вардарве сега го е по-голям. Вардарве сега е како Нил. На Неготино. До тук е, гледаш колко е, мене ми интересира това като изиска. Дай ме, знак. Те да вече ще. Леле, майко ми. Не. О, трябва да се активира. Какво ще стане запомнено? О, толкова ей, Толе, гледай колко е вода, човек. Знаеш ли какви листите ще гадеме доле? Гледай цепеницата, видя цепеницата. И тук ли? Ено здраво. Гледай го сега цепеницата. А па горе, това вода за да дойде отгоре, знаеш къде да отгоре? Тук да дойде, в Сабаля нямаше толкова. Имаше, ама не до толкова. Брате, мили, тук ни багер улава, ни се нас улава. Бо знаеш какво се улава? Какво багер? Тук е 6 метра 7 благослов. Какво багер бе 6 метра? Багер. Рипаем от моца високо ли си чина, гледа се. Не знам. Сега е 2 метра. Сега трябва да пливаш. Сега може да пливаш.
Ниските път. Другаче, водата беше. Това е главният водовод.